Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Life, добре дошли в нашия канал. Правя ви едно видео, понеже напоследък не съм отговаряла на запитвания във Facebook и искам да ви прочета някои от отзивите, които получавам от вас, понеже аз ви изкарвам принтскринове на отзивите, когато отговарям. Тогава ги изкарвам, тогава поствам в Facebook. Но, понеже в момента не съм отговаряла от доста време, искам да ви зачета някои отзиви, които са много интересни. Сега, секундичка само, защото трябва да погледна. Така. Така, една дама ми пише така. Доста пъти споря, като с радио, като слушам ридингите ти. Три пъти ми излиза известие за ридинга Стара нова любов и аз ги подминавам. Казвам си не. И след третото не, пак ми излиза видеото ти и си казвам не. Не. И след няма и 30 минути и двамата на вратата. Аз не мога да живея без теб. Ожени се за мен. Ти си ужас. С невярващи очи ти следя видеята и ето, хем ме привличат, хем сама се отблъсквам от това, което ми носят, а ми харесваш. Тук говорим за една дама, която има много противоречиви усещания. Очевидно слуша видеята, харесва ти посланията, но по някакъв начин в нея има протест за това, което и носят като послание. Което е нормално, понякога ние не искаме да пускаме неща от живота си, както тя казва, че и се е появил на вратата и стария и новия, нали, като любов мъже. Тоест, понякога ние отхвърляме новите послания, които идват към нас за нова любов, точно защото не сме пуснали старото и има това съпротивление. Но в същото време има и това привличане, че нещо в тази информация те дърпа, въпреки че го отричаш. И ето тя гледа видеята, макар че ги отрича, ги гледа и после в един момент вижда, че нещата и се случват. Което е именно това, което се случва като процес в много хора, че хем искат нещо ново, нещо различно, хем то ги привлича, но в същото време не пускат старото, което тя за себе си може да си изкара извод защо реагира по този начин и ми го споделя тук с така много смях и настроение. Така, друг отзив. Благодаря ви също така. Виждам тук, че доста ми изпращате виртуални картички. Поздрави за идващите празници. Много-много благодаря на всички. Пожелавам ви на вас всичко най-красиво. Аз мисля да си направя така един обзор на годината, който ще споделя с вас и да направя пожелания към вас, но това ще бъде в следващ момент. Така, нека да видим. Така, здравей мила Blessed Life, знае, че сте в коледна ваканция, но давам обратна връзка. На 16.10.2019 година правихме личен ридинг и до 2 месеца трябваше да имаме комуникация. Аз си позволих да го потърся, не издържах и получих отговора, който вие ми дадохте в ридинга. Още не съм взел решение, но все още той нито пише, нито се появява, за сега все още чакам. Потвърждение на думите от личен ридинг, на енергията от личен ридинг. Продължаваме нататък. Пожелавам весело посрещане на празниците и много успехи в развитието на тази прекрасна страница. Благодаря много. Така. Исках да ти пиша лично, за да ти пожелая хубави, светли, уютни празници, изпълнени с топлина, любов, щастие. Благодаря, че ме караш всичко, което правиш, да го гледам с интерес и понякога се и разплаквам, защото много силно усещам някои неща, които казваш. Страхотна си. Здравейте, от известно време гледам видеята ви, отчасти получавам отговори на въпроси, които ме вълнуват. Прекрасно, това е точно идеята на канала, да ви замисли, да ви вдъхнови, да ви даде нова посока, просто да даде другата гледна точка. Така, продължаваме. От дълго време се каня да ви пиша, но все не се решавах и днес вече не устоях. Току-що изгледах ридинга с темата, кой колко е слушкал и какво ще получи. Избрах белия бомбон и бях направо изумена.
такава голяма точност вие описвате енергията. То е всичко, което всъщност наистина се е случило с мен, че аз плачех през цялото време, докато говорихте. Изумена съм наистина, макар че винаги много съм ви вярвала, но чак толкова силно усещане не бях изпитвала. Благодаря, прекрасна сте. Радвам ви се всеки път, като чуя гласа ви, успокояваме много, много и самия начин на прочит, който давате, толкова надежда за добро и топлота, че мога да кажа, без да преувеличавам, че вие лекувате душите и аз се прекланям пред труда ви. О, благодаря ви много! Благодаря отново! Бъдете жива и здрава и нека и на вас ви се случват вълшебства. Благодаря много, мили мой. Самия факт искам да кажа, че когато някой седне и така си отвори душата и така с толкова любов напише нещо към някой друг, в случая към мен, но изобщо когато човек се отвори така, означава, че наистина нещо в него така излиза навън като емоция, като желание за споделяне. И за мен това е много важно, че докосвам чрез видеята така ваши струни, които, знаете, не всеки човек така се отваря да изрази всичко това, и то пред някой, който под една или друга форма е непознат, както съм аз, нали, до някаква степен за вас. Но това, което знам, е, че вие вече познавате достатъчно от мен, за да използвате тази енергия, която аз ви давам, за да променяте вие вашия живот. И мисля, че това е най-важното, защото много пъти ние познаваме физически някакви хора, които всъщност не познаваме. Тоест, познаваме ги физически, познаваме ги в обществото, но нямаме досег до тези хора, до душата им, до тяхната чувствителност. А мисля, че ние с вас сме изградили точно тази връзка, която много други, които дори физически се познават, не могат да изградят. Така че това е най-ценното. Така. Други отзиви. А между другото, имам доста отзиви за годишната любовна прогноза, но там хората навлизат в детайл за това, за което сме си говорили, затова тях не ги споделям. Тоест, те потвърждават енергията, потвърждават, че са го усетили, че за тях точно това, което е като послание, но не ги споделям, защото отзивите са доста по-дълги от стандартното и доста по-така в детайл, което излиза от конфиденциалност вече и затова не ги споделям. Така. За всички, които ме питат за личен рейтинг, получават автоматичния отговор как да се случат нещата, така че който не е гледал и видеото за това къде, кога и как за личен рейдинг, може да го гледа. Там давам актуална информация за рейдингите през януари, февруари и изобщо през 2020 година. Отскоро гледам видеята, възхитена съм колко точно отчетени и колко от вашите видеа съвпадат с моя случай. Шокирам се на някой, дори от доста трудна ситуация в момента се намирам, затова бих искала личен ридинг. Благодаря, че ви има и хубав ден. Благодаря и аз. Така. Здравей, мила моя, сутринта слушах за зодията, аз съм Везни. Усетихте ме страшно много. Сега те слушам за изненадата до края на 2019 година. Избор 2/3, избор дори още не съм го чула, но изпитах голяма нужда да споделя това, което почувствах. Прочете ми душата, бъди жива и здрава, бъди щастлива. Това е твой път, помагаш на хората с твоята чиста душа и интуиция. Много ме зарадва. Аз съм на мнение, че когато нещо е хубаво, трябва да се изкаже и за това ти пиша. Да ти благодаря. Един ден ще си направя рейдинг при теб. Сега слушам и преценявам кое е моето. Но ти специално на мен много ми резонираш. Надявам се, не съм те притеснила като ти пиша, но изпитах вътрешна нужда да ти го кажа. Благодаря за това, което правиш. Благодаря ви на всички вас. Аз никога не съм притеснена. Никога не ме притеснявате, когато ми споделяте обратна връзка за това, което сте усетили, за това, което се е случило с вас като процес, защото това е реално есенцията, това е основата на това, което се случва изобщо и за това го правя, за да знам, че съм ви полезна под някаква форма и вие сте ми изключително полезни, като пък ми потвърждавате това, което аз правя. Така че никога не се притесняйте да ми пишете. Искам да ви кажа, че може да ми пишете когато си пожелаете. Аз съм си изключила всички
нали, разни нотификации, сигнали, звукови и така нататък. Тоест, ако ми пишете в 1 часа през нощта, няма да ме събудите и няма да е неудобно, защото аз ги чета, когато имам време. Така че не се притесняйте, когато ви дойде вдъхновение, може да ми споделите. И така. Така. Още не съм догледала видеото и бързам да ти пиша нещото, с което... така, това е по-лично, тук няма да го чета. Добре. Тук един мъж ми е написал: добър вечер, може ли един личен въпрос? На лични въпроси не отговарям. Но не е написал какъв е въпроса. Така. А между другото, това, което ми се е случвало, вие си знаете защо, но ми се е случвало от мъжки профил да ми пише жена, да ми каже: здрасти, аз съм жена. Искам да си направя личен ридинг, нали, така, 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 този профил поради такава и такава причина. Така че, когато видя мъж, не е сигурно дали е мъж тук. Благодаря много, благодаря за видеото, любовен сериал за необвързаните, прекрасна си. Благодаря и аз, радвам се, че ви харесват видеята. Така, да видим друго нещо. Така. Повечето хора правят запитвания за лични рейдинги. Така, мило моя, днес гледах видеото какво ни очаква в следващите 480 часа. Много се двумях кой избор да направя между 1 и 2. До последно. Накрая реших да изслушам и двата и знаеш ли, и в двата избора всичко, което каза, сякаш беше за мен. Не знам дали е правилно това, но всичко, в какво състояние се намирам, какво чувствам, за какво мечтая. И мило моя момиче, дори и да са различни сами по себе си двете четения на енергията, и двете бяха точно за мен. И наистина се надявам да си права в прогнозата си. Това, което чакам от много дълго време, да дойде при мен. Това, което е далеч, физическото разстояние, да дойде и да внесе малко светлина и радост в живота ми. Знам, че нямаш време да отговаряш на всички съобщения, че не мога да искам да коментираш това. Все пак не е личен ридинг. В най-скоро време се надявам да мога да се свържа с теб и за такъв. Но за момента уви. Но благодаря, че те имам и че ми даваш поне малко надежда. Искрено се надявам да се сбъднат нещата. Знае ли човек, по Коледа стават чудеса? Да, така е. По Коледа стават чудеса. Аз ви бях споделила отзив след годишна любовна прогноза на една от нашите дами, как нейното чудо се е случило още преди 2020 година. Точно така, както сме го описали в ридинга, само че няколко месеца напред нещата започнали да и се случват. Е така, от нищото тя ми разказа подробно историята, която чак и мен ме развълнува, толкова готина, от тези неща, които не очакваш изобщо, че на тебе ще се случат и изведнъж да ти се случат. Така че супер много се вдъхнових от нейната история и ви пожелавам на всички такива готини истории. Така... Така, ето тук имам един въпрос. Здравей! Питам се, възможно ли е две енергии да резонират? Значи, възможно е. Възможно е, понякога това е продължение на някаква история, едва ли не. Едното и другото се свързват, както преди мъничко прочетохме за другата дама, която е изслушала и двата избора. Няма правила. Това мога да кажа. Няма правила. Както го усещате, ако искате и трите избора, ги изслушайте и си вземете от трите по нещо. Щом го усещате, че нещо ви дърпа, не се дърпайте вие, както се казва. Просто се отдайте и слушайте посланието, селектирайте си това, което ви е важно. И така, това е моят съвет. Няма правила. Запомнете това. Щом нещо идва като послание към вас и то ви привлича, вземете си го. Така, здравей, не знам името ти, но те чувствам изключително близка. Следя видеята отскоро, но съм изумена колко близо ги чувствам до себе си. Определено бих се възползвала от личен ридинг, когато времето настъпи, защото смятам, че ще го направиш от сърце. Благодаря ти. Продължавай да правиш всичко това с тази любов през новата година. Весели празници. Извинявай, че ти говоря на ти, но пак казвам, усещам те като много близък човек.
Благодаря, благодаря много. Искам да ви кажа, че това да ми говорите на ти, за мен е абсолютно на 100% окей. Защо? Защото и аз така ви говоря. Защото аз не съм тук, за да създавам някаква дистанция. Цял живот, както се казва, от детската градина та до ден днешен, аз по принцип говоря на всички хора на вие. Просто на мен така си ми идва отвътре, т.е. на хора, които са ми непознати. На всички хора се говори на вие и това за мен не е някакъв, нали, нещо, което да ми е сложно, просто си говоря на вие. Работя с какви ли не ситуации, с какви ли не хора и общо взето това ми е нормалното. Но тук искам да имам една близост. За какво ми е тая дистанция? За какво ми е това да се правим на... Ние в крайна сметка работим по някаква духовна мисия, опитваме се да търсим пътя напред към някакво духовно развитие и тук тези официални форми, които са създадени от обществото, нямат място. И колкото по-близки сме, толкова може да направим този контакт и тази енергия, която аз ви предоставям да ви резонира. Поне това е моето мнение и така ги виждам аз нещата. Нямам нужда да си говоря на вие с някой, нямам нужда да създавам дистанции, които не са необходими, защото доверието, в доверието между двама човека няма нужда от тази дистанция. Разбирате ли? Това е моето усещане за нещата, така че аз съм окей да си говорим на мила, на скъпи приятели, на ти, няма значение. Просто да я няма тази дистанция, да го няма този лед, който в обществото по принцип ние изграждаме с хората. Така че няма никакъв проблем за това, знаете го от мен. Така. Здравей, мила, скъпа, Blessed Love. Много се извинявам, че безпокоя. Днес гледах клипът личен ридинг, къде, кога и как подробните ви обяснения и разбрах, че годишната любовна прогноза 2020 не е подходяща за мен. Затова още веднъж се извинявам за недоразумението, бих желала личен ридинг. Прекрасно, мили мой, много се радвам, че сте разбрали разликата между личен ридинг и годишна любовна прогноза и двете са четения на вашата енергия, но в годишна любовна прогноза четем вашата енергия и там излизат енергии на други хора. Но там не може да гарантираме енергиите на другите хора, дали са за то човек, дето вие си мислите. Докато при личен ридинг създаваме въпроси, които са точно за то човек, който вие си мислите и тогава се разгръща ситуацията между вас двамата. Но годишната любовна прогноза пък дава един така поглед върху цялата година, в който вие може да си прецените дали едни отношения си струват или не си струват и какво идва към вас, което е пък така един по-мащабен поглед в настоящето и в бъдещето. Да се радвам, че благодарение на видеята е станало ясно, защото сега през януари има хора, които искат личен ридинг, има хора, които искат годишна любовна прогноза, за да могат ясно да направят разликата, кое е подходящо за тях. Така, друг отзив. Здравейте, случайно попаднах на ваши клипове в YouTube. Изгледах доста видеа, в които намирам много неща, приличащи на тези от моята ситуация, в която съм. Винаги, когато избирах фигурка за даден ридинг, всеки път смисъл беше един и същ. Само, че не знам дали нещата ще са така и за мен, защото нямам никаква надежда. Бих искала да разбера дали това, което ми казва въпросния мъж е истина. Или аз съмнявам в истинността на думите му. Само защото на мен ми се иска да са по друг начин нещата. Иска ми се да разбера много неща и се надявам да ми съдействате. Да изготвим заедно въпросите и да кажете също условията и какво е нужно. Харесват ми много видеята ви, но предвид това, че е обща енергия, искам да не се заблуждавам, да видя дали си заслужава и се надявам, или напразно се надявам за този човек. Така, мили мой, това е много важно като съобщение, което идва, защото е разликата между обща енергия и личен ридинг е голяма. Значи, общата енергия ви дава някакви послания, които ви насочват, но дали е така в действителност с този човек, за който вие си мислите, това наистина трябва да се провери с личен ридинг. Защото на мен ми се... Значи, за 8 месеца и половина само два пъти ми беше казано, че този ридинг, който сме направили,
не им резонира на хората. Само два такива случая съм имала, даже аз съм ги споделяла с вас. И в единия, и те в двата случая между другото беше, че излезна в енергията, че мъжът, за който става дума, не е честен, има любовен триъгълник, има друг човек в живота му и така, което никой не иска да чуе, разбира се. И тогава двете девойки, това беше пролетта, мисля, че тези два рединга, двете девойки ми казаха, това изобщо не ми резонира, не го усещам така, аз знам еди какво си, така. Резонира ми повече общата енергия. Значи, едно да ви резонира общата енергия, едно да видите вашата енергия в действителност, очи в очи, както се казва. Всеки иска да чува хубавите неща, но като опре до това да се види твоята собствена енергия в конфигурация с даден човек, нещата могат да са много различни. И затова се радвам на такива запитвания, като тази дама, която сега прочетох, защото тя осъзнава, че това, което е в канала, е за всички. И има голяма вероятност в нейния личен ридинг това да не излезе така, както тя го е чула. И аз се радвам на такива хора, които са осъзнати и разбират, че между това да слушаш едно общо видео и това да се изправиш и да видиш очи в очи в твоята енергия, създаден човек е много различно. Така че ще ми бъде интересно тези двете дами, които тогава изпротестираха, че това не... Не изпротестираха, те не са казали нищо лошо, но въпросът е, че тогава ми казаха, не, това не е моята енергия, това не е енергията на този мъж, аз го познавам, така. Ще ми е интересно след време да ми пишат и да ми дадат обратна връзка, дали, както се казва, аз съм била права или те са били прави. Винаги грешка е възможна. Това как ще развият ситуациите, енергията, зависи от нашите действия. Така че аз това винаги казвам, че ридинга не е цел предсказване на бъдещето, а осъзнаване на настоящето и предприемане на действия, които да са успешни за нас като крайен резултат. Така. Нещо друго да видим, пропускам ли? Тук имам една обратна връзка, която много така уважавам и ценя. Привет, скъпа! Ето, че дойде време за нов ридинг, да видим каква е ситуацията. Моля те, пиши ми, когато имаш възможност. Няма да чета подробно, за да не влезна в някакви детайли, но идеята е такава, че дамата се влюбва в мъж, който е от друга религия, неговите родители не допускат тези отношения. В ридинга преди месец излезна, че той ще се изправи срещу тях, ще заяви, че обича, ще направи необходимото. И това се случи действителност. Тя ми пише, за да ми благодари, че както сме казали, каквото сме казали в ридинга, той наистина се държал мъжки. И съответно я бях предупредила тогава между нова и стара работа, че на едната ще се опитат да измамят, на другата ще има повишение, което също се е случило. Напомням, че правим лични ридинги и в работна сфера, и в други аспекти, така че не само за любов. Каквато тема имате, може да бъде разработена, с включение на здраве и на здраве, бременност, за умрели хора и за някакви финансови операции, тип да тегляли кредит. Такива ридинги направя. Така, това са мили мои основни неща, които пристигат при мен като информация. Имам някои други на почтата, но не искам да става видеото прекалено дълго. Благодаря на всички за обратната връзка. Пишете ми, когато пожелаете. Не ме притеснявате с това. Напротив, правите ме щастлива, защото по този начин виждам, че съм ви полезна и вие също сте ми полезни, когато ми давате обратна връзка. И така, много се радвам също на коментарите ви в YouTube, които са под всяко едно от видеята, така че ако имате желание, ако имате време, коментирайте, давайте ми обратна връзка, това ми помага много и ме подобрява и мен самата. Аз ви оставям, защото ми предстои последният годишен ридинг за тази година. Правя го и приключвам официално с ангажиментите относно ридингите и встъпваме в коледни приготовления. Пожелавам ви прекрасен ден, очаквайте в 16 часа днес и гадания мо какво ви предстои през следващите 3 месеца и много готини други видеа, които съм ви заредила в канала до края на годината. До скоро, blessed love!